Само направо. Няма ни далеч. Чакай с ним. Добро дървото помага, много е добре. Ти снимаш ли от тук? Да, бе. Добре, да не снимам аз. Смело, спокойно. След малко ще пропаднеш. Няма. Долу вече е твърда почва. Сега си на трева и след малко, след още 50 см падаш. Няма, спокойно. Ти до тях не можеш да стигнеш и да искаш. Той не е, ма джипа може да го покара. Не. Нищо, това не пречи.